Баш лада. Здравейте, приятели! Така, днес ще играем с Tower 4. И когато падна, ще се крекам жестоко, обещавам ви, или някой ме чровне, защото е дебел багер. Да, ако мъкна, защото просто не знам какво да кажа, извинявам се, да. Това ми е първото видео все пак в YouTube, качвам и в TikTok. Ако се случи нещо в звука, не съм аз виновна. Извинявам се предварително, ако някой със слушалки, нали, ме гледа. Извинявам се, че съм му крекала в ушите. Да. Добре. То да не се... Ако ме чронеш, ще ти чронна семейство, обещавам ти. Това беше котката ми. Кажи нещо. Окей. Абсолютно не обещавам ви, не я тормозя. Просто я пипам, докато, нали, пипам я, не я удрам, не я шнява, докато се къпа и затова да. Стопли ми семейство, иначе ще убия, стопли ми ръката и ще убия семейство, па забравих, че имам едно и също семейство. Така, нали... Какво исках да кажа нещо? Тая ще ме чуна, обещавам. Да, ама на мен ми се получи, на нея не. Така че да я е жалко. Ако скърца, това е дивана ми, извинявам се. Просто да. От това не знам как го направих. Ако ме чувам, ще чувам душата. Благодаря ти. Скачам, за да им благодаря, ако не разбират някои. Да. Значи, ако стане нещо звука, извинявам се! Добре, трябва да викам, за да се чумам, но окей. Да. Между другото, че се коя да игра, ако някой играе Грова Гарен иска да му гифна нещо, в замяна трябва да ми даде нещо, ще ви гифна каквото искате. Да, само трябва да ми пишете в коментарите. Да. Така. Момента. Добре, надявам се да се оправи звука, ако се стане нещо с звука ми. Да, извинявам се. Това все пак ми е първото видео и моля да абонирайте се за канала ми. Да, ако ме чувам ще обичам ви. Да, опа, малко е нападна. Какво? Да, спрях го за момент, защото така. Тролна го този аутопътън. То не тролна, мене тролна една друга. Да, се опита да ме тролне. Но не се получи. Стото така. Окей. Между другото, знаете ли има една планета наречена Марс с 5-зата? Планетата на летящите магарета и да. Значи това видео обещавам ви няма лесно да го обработя. Тук ви паднах. Добре. Мисля, че вече е нужно да спра да креща! Не обичам да креща, особено когато никой не ме слуша какви глупости крекам. Да. Аз мисля скоро да спирам видеото.
Ако ви е харесало, натиснете лайка, да го кажа като истинските лайнарчета, наречени ютубъри, инфлуенсъри. Да, и да. В телефона ми. Окей, това беше всичко от мен. И да. Чао. Ай, да не ви е харесало.